Окей, приятели, добре дошли в поредния епизод на GTA San Andreas. Този епизод ще бъде малко по-дълъг, нарочно, и ще ви кажа защо. Първо, епизод трети, който беше с мисията, която трябваше да е там, дето трябваше да убием едни, нали? Не ми се записа правилно, прецака ми се пак. И четвърти и пети епизод ги бях снимал един след друг, те станаха сега. Горе-долу мисля да правя клиповете, мисля, че по-дълги ще ги направя. Само и само за да минавам мислите по-сериозно, защото с тази лиготия, която изръсям и стои бавене, скоро няма да я мина, така или иначе. Затова... Здрасти, мен. Затова нека просто да се отправяме към тях. По-малко синематики и повече... Знам какво ще правим. Сега тук ще ги трепим някои хора. Ще обираме... И така. Бала територия. Чакай, видим къде се намираш тази бала територия. Охо, чакай тук. Roland Heights ball is cut. Do us a little drive by, huh? Hey. You know some matter of fact, you are sure. Ouch, GTA San Andreas, тука улиците са много. Just don't drive like that. Кратки, зато и смисъл не кратки, им са много гадни. Зато и приличай сега. Откъде можеш ще се мине? Аха. Значи по моста. Чакай сега. Чакай се, значи казват ми по моста много ми. Да, пак се забивам в стълб. Еми, що не? Чакай се. Ай тука. Ай по етон, но си мина. Ай, територията. Да, значи това е тъпото с тия коли, че много гадно завидиват. Окей. Carl, just concentrate on the driving and we'll take care of the shooting. Listen to the man, fool, and try not to park us up a tree or something. Yeah, if the car stops, we dead meat. Так, какво ще правим сега? Кой ще трепим? Аха, тия. Let's roll! Чакай сега. Чакай, че тук е в малко Facebook, да. Иласко, стига си кашля, бе. Не, извиняй. Така, сега. Добре. Car held off. Чай се, аз тия мога и да ги сгазя, по-лесно ще ж да ми е. Чакай. Чакай. Тук има пистолети, калашници, аз пак калашници оръжия. Чай поне да ги взема. Аз няма да се бия с колата. Нале, те сте ми дали някакви оръжия. Тук чай ги събера. От мисиите поне, нали, така е по-законно. Според играта, де. Сега, ай там уния, аз мога да ги сгаза. Ай, готово. Чай сега, хоп. Ай, мръдни ви, идиот такъв. Сега насам. Айде, чай взем още оръжие, аз тук така е, иначе. Поне патроните ли си ги събирам, лей се. Сега знам, че пак правя малко простотия, ама, нали,
Като имаш, то да не ги обера. Сега нямам безкрайни патрони. Не искам да изписам пак кодовите. Решил съм този път и крата да е мина отдолу. И това ли беше? Аз ги сгазих. Опа. Тръгнах мисията. Аз не, сега трябва да се измъкна. Спрей шоп. Добре, сега отиваме към спрей шопа. Аре, че има гона чингета бац. Чай, къде е този спрей шоп? Къде съм? Ай, махнем този маркер. А, къде е този спрей шоп е тогава? Аха. Окей, видях на къде. Ай, ще мина с пресещата улица. Чакайте, чичко полицай. Мръдни ме! А, да ви еба полицията смотана! Аре, бе! А, влезна, влезна. Айде. Сега на къде сме? Сега трябва да се върнем. Yeah, Grove is back, man. Grove is back. Чакай. Yeah, for sure. They were slipping, man. Man, I'm shocked you ain't get us killed, CJ. Писа, че е гадни коли в тая игра, бе. Hey, Carl, ignore that motherfucker. You get good today. Да, мисля ми се оказа малко бъгала. Коя, бе? Она с колата, дето скача. Че тая, те не може да я миниш, нали? Лесна е, аз съм я минавал. Е, да. Ме на мен ми е трудна. Е, просто се следваш стрелкич. Да, ме, след няколко пъти ще свикнеш. След няколко пъти ще я заеба. Не, аз ще я мина така или иначе, няма как. Тей, минахме тази мисия. Получихме 500 долара. Отиваме я съсейфаме. Мале си, Джей, къв е дебел и едва вари. Едва бяга, бе. Аз ще я пропусна. Се опитам да ме на играта без нея. Сега, знаете ли какво е? Ай, няма да се сейфам. Няма как, брат. Не можеш да я пропуснеш, иначе няма да ти даде да продължиш напред. Еми, ще извикам някой да им помогне да я мине. Тей, sweet girl! Смок! Shit, where all the homies at? Ще помоля някой да ми я мине. Както и она с влака. Не съм стигнал до влака. Сетих се, съчиквам от видя. Тя, сега тук какво се случва, не знам. Айде, тия тука са... бързо, бързо, бързо. Кола под найем, кола под найем. Защо нямам в гаража си кола? Аха, я ми я дай, дай ми я, дай ми я, дай ми я. Айде, айде, бягал там, дядка. Помпи. На помпе се. Чай, трябва хелп на аз, на суит. Ох, боже. Ах,
Давай си ти можеш да превъртиш играта и без да минаваш половината ми си. Това не е Vice City. Знам за това половината се ги читна или няма да я превъртам изобщо. Аз ще я направя тук, те ще я мина. Ще гледам клипчета. Ми от мене. Слизай! И други са снимали на нея. Преди теб. Не, не казвам имена. Аре, какво... Аре, бе, бах ти мисията, фелнах я. Аз вече имам мускули. Се опитам с някакъв. Аре, че и пистолет нямам, и нищо нямам. Дай ми колата си, мацка. Ако трябва са читна малко. Елегантно. Айде, първия път са читна. Не, брат, просто следвай стрелките на мисията, толкова е лесна. Бъгави са. Кое му и бъгавото? Стрелки. Чакай сега, ти кои стрелки ползваш? Тия на клавиатурата. По принцип се ползват и тия на цифрите. По принцип. Се бас, не е честно. Значи остая... Не. Бега тук. Упс. Айде ще мина една друга, че ми е по-лесна. Чай сега. Айде. Сега трябва ми оръжие всичко, ама... Абе, аз ще са читна, това е ясно. А, къде ми е колата сега? Уф, пак няма. Е, то тук има опряк път, бе. Кой да ти го знае? Чакай, дай колата, бе. Дай ми елеганта. А, така, мерси. Ах, тия коли, човек, леко да ги докосниш и вече се разпадат. А, тия светофари, те си ги оставя, тук че е направо. Има ли живи, бе? Двама. Вече един. Айде. Добре, трябва ми оръжие, бе. Не знам, за теб аз си имам. Ай, бе. Добре, бе, втори път ще отидем до болницата. Човек, трябва ми оръжие. Аз си имам. Ах ти. Не знам за теб, но аз си имам. Аха. И то много. Не едно. Е, не, така, как може се обърне точно тук, бе? Уважаеми зрители, този епизод ще бъде провал от всякъде, тъй като гледам. Аз съм си най-добре. Добре, поне един мотор няма ли, бе? Колело. Колело не ми трябва. Мотор, кола. Дай ми колата, бе. Дай, че тука CJ вече почна да пъшка. Тахома. You hit me!
за тия коли, брат, тяхната задница, знаеш как поднася? Мале, половината ми карта е с какво ли не вече изписана. То с храни, то с не знам си какво. Абе, как мога да накарам CJ да ми отслабни? Бягай на пътеката в фитнеса. Ай, като мина мисията ще го направя. Ако изобщо успея да я мина, аз съм я минавал, ама нямам оръжия. Това кое е? Не, смисъл, аз съм я минавал, обаче съм използвал кода Бъговикс за безкрайна кръв. Нали разбираш? И просто... Тя ми пукнаха гумата. Чакай бе! Добре, сега какво правим? Аз дори... стига де! Докато се блъскам вече. Аре, поне един пистолет няма ли в тая игра? Ай те за как... за... да го... изкопал съм от някъде. Не знам, аз читнах. Ама аз няма да читна в тази игра. Фак! Е, сега! Окей, бе! Защо, бе, майка му стара? Защо винаги ми дърми колата, бе? Тая игра толкова не е спокойна, но никога не е било. Дай мотора, полицай! Майка ти мръсна, как ми избяга. Дайте ми нещо, мотор, кола... Кво да взема? Колело няма, да е. Взема... Айде тая кола ще взема. I know what I'm doing. Get me a donut. I can kill you anytime. I'm a cop. Това е много интересно. Полицай оставя мотора и тръгва пеша. А, поне е много чак моторът аз. В играта просто мотора ми е едно от любимите неща. И не само на теб. С него по-лесно мога да управлявам, да карам. Айди бе, тапанар, качвай са! Педадас! Дай ми се махай ти от главата, бе. Айди, качвай се, бе! И при теб ли никой не се качва? Мами, тъ-тъ-тъ-тъ... Гръмнал го! Знам как ще мога да мина мисията. Полицаи, защо го правят те? Ме пречат тук. Или сега, или никога.
Тая игра не е за моторни. Тя ми кола. Дай с колата лайно. На мен ми трябва кола, ама... О! Така видях едно АТВ-нци някъде. Как да си миниш мисията? Извикай всички чингета. Айде бе, колата ще кръмне всеки момент, бе. Ластед, бюстед, ластед, ток фоли не е вече. А, тая мисия, уважаеми зрители, скоро няма да е мина. Не, ако не си купя от някъде оръжие. Остава ли нейко тука? Как да пуснете на линейката сирената? Използвайте хаш. Там, че... Не, че ще ви даде някаква голяма предина, ама... Ай, последен опит. Последен опит. Аре, човек, тая мисля съм е минавал, ама просто съм е минавал с Бъговикс. Колко пъти... Съжалявам, обаче не мисля да слуша тая сирена 100 пъти. Да вие. Вредни бе. А, така. Е, сега или никога? Дай сега да се обърнем ето и. Айле, защо стоиш до колата? Добре, уважаеми зрители. Шус. Мисията просто явно няма да е мина скоро. Дай му тора си. Казах дай му тора, не ги отия към таксито. А така, бъфа 400, тоя мотор много го обичам. Ти пак са обувки. С тоя мотор съм бок. Сега, братле, знаеш ли как се изкушавам да използвам това? Да използвам някой код. Определено обърках магазина. Сега, брат, изкушавам се да си напиша Бъговикс. Ма разбираш ли колко много се изкушавам да го напиша? В този магазин няма чехли. Чехли ли? Да. За какво сте чехли? Знам как да имена една мисия с буса, дет се обира. Буса, дет се обира ли? Да, бе, в буса, който взимаш 100 кашоници от народия късата. Най-лесният начин да минеше, ако си с чехли. Та мисия ли?
Да. Гледах един пич как е минава, обаче с чирли. Заплаши. И сега се държа да си купувам. Не знам дали се успея да минам, ако не да имам чирли. Вирджо, чувал ли си за кола на име Вирджо? Да. Привет, човек. Защо Vice City ми е по-лесна от San Andreas? Защото Vice City е... има само една карта, две. И кой пита пак е на Rockstar? Не, решиш. Има само една карта. Те ли? И цялото действие ще да звуза там. А те, а тук, тук просто имаш... 100 вида мисии, които... Тоест една карта разделена на две. Накрая се си изтегля моята казино до ял. Ай, сега този път ще мина мисията по най-трудния начин. Няма гърми да не сляза. Съм в музикалния магазин за пантоф. Хей, да ти го трия. Аре бе, какво е той оръжие, кой дори не може да стреля като хората? Кой той? Не. Добре, тия хора тук, как шофират покрай тази болница, всеки се блъска тука. Света на GTA. Само аз те карам по прекия път. Ме так, ако някога ме тръгне GTA 5, аз се фана за главата. На мен ми е тръгвала. На мен ми тръгва. Ама ти лаги къснаш. Е, само като снимам ми лаги, ама... Аз не знам на моя компютър с моите параметри дали ще тръгне. О, ще тръгне, ще тръгне. Сом на моя тръгва. Маля брат, там къснам. Каква църквата речи ти? Ако си стигал до мисията, дето един от женските ти персонажи се снима в порно. Айде. Няма сандали. Ей, аз съм по-бърз от колата тука. Аре, CJ, ти нещо... Да, крада кола пред полицая. Е, добре, не ме видя. Пикадор? Пикадор. Ай, тая кола пикадор. Човек, тая игра само едно леко докосване. И колата става на сплескавица. На плескавица. Добре, аз дори нямам оръжие. Как искате да... Аз имам. Един го сгазих. Само един, не? Отивам да си купя имот. Аз пари за имот нямам. И се си купя и това до оръжейния магазин. Yeah.
клякай, бе! Ба, брат, стига си уривал тука. Е, добре, бе, как бе, човек? Уважаеми зрители, извинявам се за той, обаче ще го махна после. Баговикс. Извинявам се, ама ще го махна после. Да, супер. Ще го махна после боговикса. Сега отивам наново да ми нанавам проклетата мисия. О, това обаче го искам. Бъфа инжекцион. Бъфа инжекцион. Много интересна ще е тази куличка. Много бързичка. Хайде, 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 че вече ми е мръзна. Чакай, чакай, че той бъв инжекцион, но той е и бавари по пътя. Или по-скоро аз не ставам за шофьор в тази игра. Къде беше? Аз съм видял петос. Май не е тука. А къде беше, бе, братче? Брат, усещам как правя. Как си забавям нарочно клипа. А дори го правя без да искам, разбира се. Е, добре, още той, колко ще го блъскам? Айде, последен път. Нали, забравям, че тука се бяга с пейс, а не с шифт. Хайде, моля се, че вече ми е омръзен да го минавам той 300 пъти. И на мен. Проклета мисия. Минавам я сигурно за... В смисъл, опитвам се поне за 7-8 път. Изобщо исках, той е бъв инжекцион, не знам. По-добре си мисля с моторчето. Аз с кола съм бог. Чакайте сега. Сега ще направим следното. Аре, бе. Уф, то си джей, брат, ми е дебел и просто едва вари, разбираш ли? Мой е слаб. Моят е дебел и едва вари. И ме дразни. А чай ця, махаме баговикс, баговикс. Тей, махаме го. Тук ме източват като не знам си какво.
Айде, бе, минах мисията. That's my brother. Get a car, we'll meet you out front. А, да, сами трябва кола. Кола. Я си дай по колата. Е, бати пожарната, брат. Дай ми колата си, моля ти са. Get a four-door car. Чак пък и с претенции, вземете 4. Кола с 4 врати. А с 5 не искаш ли? Дай колата. Дай колата, че ми трябва 4 врати. Най-накрая. Айде. You found me on our case, nigga. Бе, че е пък и са. Man, Seville family's gone too far this time. Мисля, че имам пътната гумара. Ай, стига си стреля от колата, човек. CJ, you asshole. Shit is crazy, bro. We gotta bring the families back together. Писа, че коли да ми са... Каква тушка задницата не мога да разбера сега къде беше входа и тука. Значи това го правя за последен път и те да те измъквам аз. I see you inside, baby. Man, this set tripping is killing the families. You did good back there. Hey, I'm a Johnson boy. Hey, I got unfinished business. Big love. Добре, уважаеми зрители. Спирам епизода до тук, защото стана прекалено дълъг и прекалено уморителен. Ще се видим в следващия епизод, в който ще изпълним поне друга мисия и така. До следващия път.